Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да си направите нов том на компютъра, както моят компютър има дял Acer C и дата E. Христо Х също е такъв отделен том, който аз съм си направил. Целта на тези томове е, те взимат памет от основен том, като например взимат памет от Acer C или от дата E. Аз ще го настроя да вземе памет от Acer C. Вижте сега. Влизаме в компютър и отиваме в управление. Така, съхраняване, след което управление на дисково, на нещо си така. Сега зарежда се информацията. Това, което е черното, е незаделеното пространство, а другите са ми всички мои дискове. Цъквам върху диска, който искам да го задам. Примерно искам върху Acer C. И давам свиване на том. Така. Сега трябва да въведем това пространство. Само секунда. Сега трябва да заведем пространството, което ще има диска. Тоест, примерно, това е цялото пространство, което ни е дадено налично. Но аз ще дам на диска 6. Това пространство. Вие преценете сами колко ще ви трябва за този допълнителен диск пространство и си го въведете. След което дам свиване. Така. След което давате нов, обикновен том и даваме напред. Така, това е пространството, след което си избираме буква. Примерно аз ще избера буквата Q. Тук ли е буквата Q? Да, ето я. Добре, аре П. Така, след което трябва да изберем форматирай този том, като използва следните настройки. След което завършваме настройката и сме готови. Имаме нов том. Само секунда. Така, ето го нов том П. Можем да си го преименуваме както искаме. Все едно е една обикновена папка. Така, примерно задаваме баница. Така. Нашия том се казва баница П. За да го изтриеме, трябва да влезем пак на същото място и гледайте, няма да ви говоря, ми ще изпълнявам. Така, влизаме на същото място, ето го баница П и след което даваме изтриване на том. Така, потвърждаваме, ако желаем, разбира се. И томът вече е в гроба. Няма го. Умря. Благодаря ви, това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео. Ако ви е харесало, може да дадете така. А ако не е харесало, може да дадете така. Абонирайте се за канала ми, за да може по-често, ако имате нужда от помощ, да отидете на него. Благодаря ви за гледането, довиждане. Може да видите предишното видео, което беше за да инсталиране на програми. Благодаря ви и довиждане.